Сега си в капан, грозна Пеперудо. Включете се в съпротивата. Всичко може да се промени. Този свят е доказателството и за вас има надежда. Съпротивата свършва тук. Какво Не съм смятала, че ще го кажа, но... Пуснете Пеперудата! Още една боболечка на точки? Казвам се Калинката. Все тая вредител. Дайте си чудотворците. Те не бива да се използват за злини, само за добри дела. Колко банално. Аз ще повърна топка, Косми. Спокойно, коте. Опитвам се да се владея. Смяташ се за готина котка? Това малко котенце. Да не го е страх, че ще ме нарани с малките си лапички. Не го прави. Никоя черна котка не е толкова готина, като тази. Силите на чудотворците не бива да причиняват вреда! И защо си толкова праведна, хлебарке? Да си полицията на супергероите? Късметлийски талисман! Конус ли? О, не, много ме е страх! Катаклизъм! Защо тези герои под Акума имат всички магически сили, а ние не? Това не е честно. Не са под Акума. А кои са тогава? Отровната Калинка и черния нокът. А кой изобщо си ти? Пеперудата, приятно ми е. Знам, ще ти обясня всичко после. Да се бяха върнали по-скоро в техния свят. Внимавай, Котарако! Ей, какво прави? Небесен Котарак, аз съм Пеперудата. Не, излез от главата ми. Не съм ти враг. Искам само да ти дам сила, с която да ни спасиш. Как да знам, че казваш истината? Не те познавам. Аз правя само добрини. Като теб, Небесен Котарак. Приемаш ли силата, която ти предлагам, за да вършиш добрини? Приемам. Готови за излитане? Измъкват се. От теб ще се измъкнат, котенце. Чао, Смокла! Уважаеми пътници, може да махнете колоните си. Капитанът и екипажа му се надяват, че сте пътували добре. Ще те спася. Спокойно, хлебарке, ще те хвана. Жалко, беше на косъм. Опитай се пак, палхарник.